Представям ви Петър Ангелов, общински съветник в община Пазарджик. Първо искам да ви поздравя с доброто състезание и първият въпрос, който ме навежда е как Пазарджик успя да спечели домакинството на републиканското първенство по самбо, тъй като това никога не е било, и откъде се намират средства за едно такова голямо състезание? Сега имаме добра база тук, виждат всички, прекрасна зала. Община Пазарджик се грижи за всички видове спортове. Миналата година отделихме много повече средства, като подпомагаме всички видове спортове, не само самбото. Тази година, естествено, знаете, че при икономическата криза пицата е малко по-евтина, но 500 000 лева ги гласувахме и дадохме от сърце на всички спортове. И така смятаме в бъдеще, при по-добра икономическа установка, да дадем още повече средства, защото треньори, състезатели, ръководители така са убедени, че пазарджишката общественост това нещо го желае и то е необходимо, за да може все повече деца да се занимават, младежи, мъже да се занимават с спортовете, които ги вълнуват. Трудно ли е да се организира едно такова състезание? Както виждаме, залата е пълна. Това е добре, говори за спорта, все повече се развива и Пазарджик клубът по самбо и бойно самбо е един от водещите в България. Радва ли ви това? Това не радва именно за това, че този клуб е водещ в България и тук имаме много известни състезатели и световни шампиони като Георги Георгиев. И всичко с тяхни усилия успяха да направят тая организация. И гражданството на община Пазарджик е съпричастно към всички тяхни действия и затова залата е пълна. Ще можем да очакваме самбото, Пазарджик да стане центъра на самбото в България? Ами, такива са амбициите на момчетата и смятаме, че може това да се случи. Моята първа среща в това състезание, тъй като имах късмет в жребия, съм изтеглен напред и в момента, ако победя още една среща, ще отида на полуфинал. Тъй като нямам достатъчно подготовка и въздух, се поборя малко да видя за какво става въпрос и ако се изморя много, ще прекратя среща. Все пак аз съм културист, не съм самбист и е важно да си запазя мускулатурата здрава. Продължих победоносно и моето участие в републиканското първенство по самбо. Виждате, много атрактивни срещи, вече почнаха полуфинали да се играят. Аз се класирах до полуфиналите и моята тактика е да не изляза следващата среща, тъй като ще играе срещу световен шампион по самбо. Предпочитам да се почина и да се сборя добре за трето място. Както виждате, нямам никаква издържливост. Отказах моят противник, защото му направих 12 точки разлика и спечелих технически туш. Завърши моето участие в републиканския шампионат по самбо. Класирах се на 5-то място. Както видяхте, моя финал за 3-то място ми промина
доста тежко за мен, тъй като не съм подготвен, нямам достатъчно въздух. Самбото е спорт, който иска изключително голяма издържливост. Първата мита превъзложих мой противник, дори го поведох по точки, но след това просто липсата на подготовка ми изигра лоша шега. Свърши ми издържливостта и затова загубих среща. Накрая бях принуден дори да се откажа, тъй като нямаше смисъл да продължавам. Сега ще ви представя моят треньор. Това е Стоян Димитров. Здравей! Здрасти. Ти също не си тренирал. Като малки тренирахме заедно джудо. След това той продължи със спорта, стана треньор, но отдавна не в състезателската дейност. Кажи нещо за твоето представяне днес. Колко срещи игра, на кое място се класира? Ами играх 3 срещи, 3 чисти срещи взех и сега трябва да играя финал, но мисля, че без тренировки е добре моето представяне. Имам 3 тренировки, понеже не мога да тренирам, защото тренирам децата и няма как да тренирам. Това е. Доста силно състезание, тъй като тази година е само един шампионат. Участниците бяха многократно. Ти доволен ли си от своето представяне и от представянето на отбора ти като цяло? Да, доволен съм. Имаме 3 финалиста, включително и мене. И едно трето място при девойките, което мисля, че е много добре. Първа година имаме такъв силен отбор по самото. Се постараем на джудото да се представим по-добре.